Изразказа учителката от Борис Василевски. В 10-ти клас той забеляза, че пристъпите на необяснимо мрачно настроение, които го обземаха и преди, започнаха да зачестяват. Впрочем, предишното не беше мрачно настроение, а по-скоро лека светла тъга. Съвсем нерадейно, в разгара на някоя веселба, на шумна игра с приятели, на обед в къщи или на опашка в магазина, когато майка му го изпращаше за хляб, той сякаш изведнъж се оттегляше някъде далеч и оттам виждаше всички, необичайно ясно. В някаква необикновена светлина пред него изпъкваха познатите му обикновени изрази на човешки лица, продължаваше да чува обикновени думи, но ето и думите и лицата ставаха други, а той стоеше затаил дъх и съзерцаваше този от никого неусетен, с нищо не отличаващ се и безвъзвратно отлитнал миг. И тъкмо в тия мигове му ставаше толкова тъжно, че очите му се изпълваха със сълзи. Именно това дълбоко и пълно постигане на мига той наричаше на своя условен език хармония, чувствайки изглежда, че с самото постигане този миг като че ли е опасен, че не е изчезнал безследно, а е преминал в вечността, слял се е с нея и ще пребъде в нея, и по този начин се е възстановило справедливо равновесие между вечност и миг. А тъгата в тези случаи си обясняваше с това, че единствен той е избран за свидетел на сливането на мига с вечността, че само той го вижда.